Дами и господа, представям ви Наско Сираков и Илияна Раева заедно. Едно от редките интервюта заедно. Благодаря, че приехте нашата покана. Добре, още Добре, заварил. Много Добре, заварил. ми е приятно. А, коя е, да започнем от там, коя е у нас е най-ценна нишка, която а, може да държи едно семейство заедно вече над 40 години, Илияна? Ами, тя не може да бъде една. Те са много нишките. Естествено, на първо място е любовта, доверието. Много са нещата. Много, наистина не мога така да ги. В, в годините всичко това се трансформира. Нещата, които преживяваме заедно, нещата, през които преминаваме заедно, децата, внуците, събитията, които сме преодолели заедно. Много са нещата, които могат да направят една любов толкова дълга. И виж какво нещо е. Ограден си изцяло от жени. Като изключим зетиовете, сега да не неглижираме тяхната роля, но дъщери и внучки. Три, да са ви живи и здрави. Спокойно мога да снимам нова серия на Ергена. <съща> <съща> Аз съм ограден само с жени. Даже и кучето ми е женско, и котката ми е женска. Има ли в този момент, че понякога някои жени са по-мъже по от много мъже? Ами, сигурно. Да ти кажа честно, поне в книгите така пише, аз съм чел изключително много и а, съм чел за много жени, които са много повече мъже от а, мъжете. Да. А, сега, как големия спорт ражда едно здраво семейство? Защото това му шампиони. Всеки със своите успехи, със своя характер. Тогава сте били млади, на върха на спортната си слава. И как става? Ами, а, как става? А, когато се запознахме и двамата, наистина бяхме елитни спортисти. И това обикновено, което е много трудно в едно спортно семейство за жената, когато мъжът е много ангажиран, когато преминава през много емоционални и силни моменти. Всичко това за мен беше много познато, много мое, много навътре бях в материята спорта и, и нещата, които нормално биха затруднили живота в едно семейство на жената, на... на мене в нито един момент не ми е било трудно. Това, че той е отсъствал, бил е по лагери, преживявал е много трудни моменти или емоционални моменти с футбола, през които съм минавала аз самата като спортистка. Мисля си, че при нас спорта беше едно много-много обединително звено, това, че и двамата бяхме а, елитни спортисти и, и всеки много добре разбираше а, професионалния живот на другия. И винаги сме си били в полза и в помощ. Има и нещо друго. Тя много малко след като се запознахме, Иляна се отказа от а, да е активна състезателка. И тя беше точно това, което каза. Тя знаеше един елитен спортист от какво има нужда, къде трябва да бъде а, подкрепен, а, къде трябва да му се пусне малко аванта. А, така, това, че, а, така? така че. А, тя ми е била винаги страхотна опора, между другото, докато се състезавах. И аз го дам най-вече на това, че тя е била много голяма спортистка и знаеш от какво имам нужда. Шампионка. Разбира. Шампионка. И мисли като е. шампионка. Каза спорта обединява. А Левски обединява ли? Защото и двамата, и като кариера, и като това, което правите в момента, той е свързано с Левски. Ами, тя е Левскарка от а, как се е родила, тя е израснала на Догерена и на Герена. А, така че а, 40 години вече а, и повече сме заедно. И голяма част от а, живота ни а, съвместния премина също на стадион Георгия Спарухов. Така че при нас със сигурност а, Левски ни обединява. Левски обединява, казва Наско. А, спомням си, когато ти прие акциите. Ти го стоя първо тук. Колко? 4 години ли минаха? Четири. Да. Толкова. Горе-долу толкова. Ти всъщност с Изглеждах 20, доста по-млад тогава. Сега може да, да разбереш какво ми коства тия 4 години. Ако пуснеш една част от... Една снимка от тогава. Ако погледаме... Добре, де. Тогава... А... Илиана ти какво му каза? Подкрепи ами... ли го да го направи или каза, бе, може да стане... Ами, а, в нито една секунда от а, времето не, не съм се съмнявала, че а, ако Наско поеме отговорността да да, да спаси Левски от, от това ужасно състояние, в което се намираше, кошмарно, безнадежно, бих казала. Безнадежно. Че ще успее, никога не съм се съмнявала. А, спомням си, че за най-близките ни хора обаждаха му се хора от чужбина, негови приятели от цялата страна и му казваха: В никакъв случай ти си Луд. Остави ги, това няма шанс да успееш, няма шанс да, да спасиш Левски. Защото това наистина беше един кошмар и състоянието, в което се намираше тогава Левски. А, но аз си спомням. А, а, Неговата а, а, сила в очите, това, а, а, неговата вяра, че той, което изразяваше лицето му, че той ще направи невъзможното, но а, ще спаси Левски от бездната и от а, това страшно състояние, в което се намираше клуба. А, от първата секунда съм го подкрепила и, и наистина хората, които ме познават много добре, Uh, приятелите ни, колегите ми, близките ни знаят, че uh, 100% съм вярвала, че той ще успее. Но това, какво костваше? Ти каза, преди 4 години изглеждах по-млад. -по Освен белите коси, по по по-белите коси, yeah. uh, приятелства, Без вече, нощи. безсънни нощи, приятелства, които вече не съществуват. Аз искам много човешки да проведем да, този да, разбор. Да, да. Uh, и и, и, и в един момент каза ли си, Я, бе, май сгреших. Ако можеш да върнеш времето назад, би ли направил това? Или би... Не, не ми е минало въобще през главата тая мисъл. А... <къх> Вижко, Левски е много по-добро състояние от преди 4 години. Това е безспорно. Но Левски още не е спасен така, както на мен ми се иска. В буквалния смисъл. Имаме някакви все още много подребни е, задължения, които трябва да е, оправиме, ние ще ги оправиме. Но ние сега стъпваме на, наистина на една здрава основа, защото ще ти кажа, че с това плащане на е, главницата към НаП, Лески за може би повече от 15 години не е имало такъв случай да, да няма лихвоносни задължения към Държавната е, агенция. Е, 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 е. И аз изключително много а, първо държах и второ съм изключително радостен, че направихме това нещо. А добре де, колко пари дават на НАП? -на ами, за една година изплатихме около 6 милиона и 400 хиляди лева главница и през това време сме изплатили текущи задължения за около 4 милиона. Но сега ми говориш като президент на Левски. Аз те питам като човека Наско сират. Съглед на всичко това, през което минаваш за да се това нещо. Струва ли си? Струва си, разбира се. А, няма нещо, което да съм направил или е трябвало да направя и да не си е заслужавало щом става въпрос за Левски. Аз така разсъждавам, защото да ти кажа, аз дължа почти всичко в живота ми на, на Левски. И сега беше дошъл момента, така си разсъждавах и преди 4 години, така разсъждавам и сега. Дошъл ми е момента аз да направя всичко възможно, да дам всичко от себе си и Левски да се върне там, където му е място. Излекуван. А като си е в фокуса, тъй като от години сте е в фокуса на общественото внимание, вървите заедно, както каза Илиана. Имате ясна себеоценка, което е много важно. Но кое? Ви засяга. Кой може да кажете, че ви е засегнал? Кой може да кажете, че ви е обидил? Забива се като стрела в, в душата на един човек. Ами, да ти кажа, а, никой не може да разбере дали ме е обидил или ме е засегнал. Аз а, скоро казах, аз го казвам от много години, че аз, между другото, аз съм спрял да плащам данък обществено мнение преди много-много години. А, плюс а, много са малко а, хората, които реално могат да ме обидат или да ме засегнат. Значи те трябва да са горе-долу на моето ниво. Не само спортно, а и а, като мислене, като разсъждение, за да се почувствам обиден. Не може всеки да ме, да ме засегне и да ме обиди. А когато става въпрос, пък за Левски никой не може може да ме обиди е, някой от семейството ми, да ме засегне, но е, извън семейството ми трудно може да ме обиди някой. Ильяна? А, аз по, а, по друг начин ти разбрах въпроса, защото имаш предвид, че в този тежък период и път, през който преминаваме, особено той, най-вече той, а, при всички случаи нещата не са винаги чисти истински, а, не са точни, а, не са верни и а, понякога съдбата ти предоставя някакви много тежки препятствия, някакви изпитания. А, но това, което той каза е абсолютна истина. Наско, наско уме... А, а, аз мисля, че и двамата това го, го носиме. Много бързо да излезе от много тежка ситуация, в която се е намирала. Буквално мигновено е в състояние да излезе за, а, от някой много тежък удар, от някакво много тежко предателство. Страшно бързо го асимилира и продължава напред. И а, а, тук може би а, аз като страничен човек, който го наблюдава и съм вътре в нещата и отстрани го наблюдавам и виждам как преживява нещата, как преминава през тях. Всъщност, тия четири години до някъде успяха да възвърнат в нас ная негова а, нечовешка непоколебимост, когато той е в тежко състояние. Нещо, от което аз като млади много съм се учила и много, много съм заимствала от него. А, как той преминава през трудните моменти. Жестоко успява. Не, не можеш да си представиш. Наистина, аз съм се възхищавала. Аз мога да седна с дни, да преживявам да... много по-емоционално. Значи, той е толкова прагматичен, толкова а, му е а, хладен разума, а, че не си особено проблемите с Левски, в името на Левски, имах чувството, че могат направо на, на стан да го разчекват. Обаче няма да мръдна от позицията, което е взел. Нещо, което страшно, жестоко ме... му се възхищава. А има ли, говоряки за а, това, че около клуба на момента има толкова много шум, има разногласия, а, има ли път назад? Защото много проблеми се дължат на недоизказани неща, на недоизказани думи. Например, с Мари Стоилов, вие бяхте приятели. Нали така? Не греша. Вие да. бяхте приятели. Да. А, има ли частичка от теб, която все още да го смята за приятел? Има ли момент, в който би си казал, аз бих поговорил с него, за да му кажеш това, което чувствам, това, което мисля? Искаш да ми направиш пълна дисекция, за да намериш тази частичка? Искам да разбера дали има. Аз да ти кажа това, което казах и миналата седмица, първо, не е правилно. Левски в момента има треньор, от който ние сме много доволни и щастливи. И не смятам, че след една година, след напускането на Станимир Стоилов, аз трябва да го обсъждам него. Не го приемам така... Особено когато става въпрос за Левски, защото темата е прекалено чувствителна за определени хора. И дразнеща. За мен не. За мен е случай е приключен, и единственото, което ме вълнува е: Левски да се подобрява. Лешки да се подобрява. Да. Да, да, да. да направим една добра селекция в следващия месец, месец и половина и да бъдем значително по-добри, отколкото бяхме тази година. Това е първата задача, която е поставена пред. Пивиросов е за българския футбол като цял. И ти оказват се секар. Защото има ли силен Левски, има силно ЦСКА. Това, това е, е абсолютна зависимост. Скачени съдове. Скачени съдове. Скачени съдове. Поне аз така съм го приемал в име. А Май няма нещо, което да го откаже от Левски. Не, ами той мина през най-трудното. Това... Не има еланхоличен, аз това се опитах да, да, да тествам сега. Да, а, да, се заспях, защото ти видя как ти отговори. А, минало, заминало, приключено Левски е основната тема. Лев... Състоянието на Левски, подобряването на Левски. Наистина това е единственото нещо, което го вълнува. И... И, И... И ще успее. И ще успее. Със за сигурност. Запомни като ССКР, какво се го да. Ние имаме база за сравнение вече. Интервюто преди 4 години. Може ли да има проблем с лиценза, между другото? Никак. Никакъв. Никакъв. Питам заради жалбата, която, която е изпрадена. Илойков ли? Да. Няма никакъв шанс. Добре. Любимата ви българска дума. Каква е тя? Любимата българска дума. Сложен въпрос. За мен е родина. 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 И за мен е любов. Беше много приятно. Благодаря ви за това участие. Yeah. Дами и господа, така приключва 120-те минути. Тази вечер в програмата на BTV следват новините с Лилиана Боянова и Иван Георгиев. Една малка тайна. Той е фен на Пирин Благоев град. Ще се видим отново след 7 дни. Благодаря, че бяхте с нас.